Така, скъпи приятели, заповядайте. Влизаме в един интересен апартамент. Тук ще е банята. Всичко, което трябва е замислено. Душ кабина. Това е всекидневна голяма. Тук ще стане кухнята, абсорбатор. Да, и апартамента е с топъл пот, монтиран отдолу. Топъл пот с тръби с гореща вода на парно. Това е спалнята. Значи апартамента е в центъра на Банско, като към терасата се излиза от всекидневната. Ето е терасата. Тя така на полукръг, дъга прави, заобикаля и хем от спалнята се излиза към терасата. Значи апартамента около 70 квадрата площ е ето така изглежда. Около 70 квадрата. Цената е 1500 на квадрат. Да знаете.